Тази година пак ще влязат нови членове, имаме нови кандидати за членове на асоциацията и спокойно мога да кажа, че в четирите краища на България вече имаме ферми. Миналата година, в края на годината, се внесоха животни от Франция, около 700 разплодни животни, мъжки и женски, в Видинско, в Врачанско, Оряхово, в Добричко, в две ферми. Така че, виждате, във всички краища на България е представена породата. Адаптира се изключително добре и има голям потенциал за развитието на тази порода. Благодарение на тези мерки, които се взеха в Министерство на земеделието за възможност на директни продажби тази година, в фермите, които ние контролираме и с които работим, няма изостанало агне. Просто фермерите продаваха на 8 лева за килограм живо тегло. Водихме дискусии, имахме много срещи по отношение плащанията, помощта, която се отпусна към кланиците, което е добре. Но нашите фермери успяха да продадат също на една висока и добра цена.